Здравейте, приятели! В този видеоурок ще демонстрирам добавяне на схема JSON-LD чрез популярния плагин RankMap. Както сигурно знаете, аз вече направих кратко ревю на множеството му функции в видеоурок номер 51, урок, който виждате отворен в текущия етап. Затова можете да си го припомните след това видео, а ако не сте го гледали, направете го. Линк ще има в описанието на това видео. Не забравяйте да се абонират за канала на OptiBG в YouTube и да кликнете на камбанката. По този начин ме стимулирате да развивам OptiBG като блог, както и да развивам и популяризирам канала на OptiBG в YouTube, като качвам множество безплатни и надявам се полезни за вас бъдещи видеоуроци. Благодаря ви за подкрепата, приятели, а сега нека да видим как можем да работим с RankMap за добавяне на схема JSON-LD. В RankMap можете да създадете генерален схема шаблон за всеки схема тайп и да го използвате с лекота при създаване на статии, страници и друг вид post types. Това се постига като от админ панела на вашия сайт отидете в менюто RankMap, оттам изберете Titles and Meta, след което в подпанелите post types може да изберете текущите post type-ове, които имате към момента. Подразбиране те са публикации и страници. Шаблона представлява избор от променливи, които получават стойност от елементите на post type-а, примерно заглави. И можем да видим това, като скролираме малко по-надолу. И ето в момента е избрана схема Type Article, като от това drop-down меню виждате всички възможности за схема, които да добавите. И имате ето пример, хванато е SEO Title, както и SEO Description. От това drop-down меню може да добавите други променливи, можете при необходимост да добавяте и свободен текст там, където мига курсора в момента. Не забравяйте при всяка една промяна на шаблона да кликвате на бутона Save Changes, за да ги запазите. Всеки шаблон може да се видоизмени и за конкретен посттайп при неговото създаване или редактиране. И това ще демонстрираме точно сега. След като имате шаблона, отивате в редактора на WordPress. Първо ще демонстрирам как можете да редактирате в случая, защото имам готова създадена публикация, която е ето тази. Както виждате, тя има заглавие, което е тематично за текущия видеоурок, както и някакъв примерен Орем Ипсун текст. Колкото да има просто съдържание, текстът е абсолютно същия, както от предния видеоурок, който ви показах как можете ръчно, без нужда от плагин, да добавяте JSON-LD схема маркъп. И така. След като това вече е изяснено, нека да кликнем на редактиране на текущата публикация. Това ще резултатира в отваряне на плагина Gutenberg, или по-точно редактора Gutenberg. Както виждате, имате възможност да дойдете ето тук, кликайки на RankMap секцията и избирайки ето този бутон, ще ви се отвори възможност за добавяне на схема тайп. Подразбиране тя е None. Можете да изберете, примерно, Article. Нека да изберем Article и както виждате се визуализира шаблона, който беше зададен. Разбира се, може да го променяте на място, както казах. И при кликане на обновяване ще се добави JSON-LD Markup за текущия post type. Нека сега да демонстрирам как може да постигнете това и чрез класическия редактор, като там дори е още по-лесно. И така, в момента аз се намирам в класическия редактор. Няма да създаваме публикация отново, просто ще демонстрирам къде се намира секцията за RankMap за добавяне на схема. И тя всъщност е пред вашите очи. Ето тук, наотдолу, под редактора, имате под таб. Т.е. имате таб схема, кликайки на него, може да изберете Article, Video, Book, Restaurant, Recipe, Music и така нататък. Всички налични схема тайпове може да изберете един и да го добавите с лекота. Както и да променяте при необходимост генералния шаблон, който е визуализиран. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели. Той беше кратък, но надявам се да ви е бил от полза. Не забравяйте, че когато използвате популярни плагини като RankMap, в даден момент при тях се откриват уязвимости. Напомням това, защото наскоро точно за RankMap имаше открита уязвимост, която представлява риск за вашия сайт. Когато използвате такъв популярен плагин, който ви дава множество функции, най-важното нещо е винаги да го поддържате актуализиран и да следите в реномирани източници за WordPress дали е открита уязвимост за него. И ако съответно попаднете такава информация, незабавно да вземете някакви мерки. Но най-важното винаги е да поддържате плагина апдейт на. Това важи за всички ваши плагини и ваши теми на вашите сайтове. Това го споменавам просто така за всеки случай, да го имате предвид и да се предпазите от някакви потенциални проблеми в бъдеще време.
Ако имате каквито идеи въпроси, не се колебай да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, вградено в блога или в Facebook групата за видеоуроци, която съм създал. Линк към тази група ще има в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!